Здравейте! Днес ще снимаме нещо като влог, като плана за деня е да отидем до Пазарджик, за да продадем една от камерите, с които снимаме по принцип. Ще я заменим с DJI Osmo Pocket 3, за да може да снимаме и кадри в движение. За него ще трябва да купим една стойка. След това трябва да минем и през Best Auto, да вземем един лип за новата броня, който ще видите по-напред в видеото, както и самата броня. Влизаме вече в Пловдив, камерата е продадена и пътуваме към магазин Best Auto, откъдето трябва да закупим и предния лип за бронята. Снимаме направо като го вземем, в магазина най-вероятно няма да има кадри, тъй като предполагам, че няма да ни разрешат да снимаме. Прибрахме се вече от Best Auto, както забелязвате нямаме закупен лип спойлер, тъй като спойлера, който беше в магазина, беше пукнат и съответно ни дадоха като вариант да закупим него на по-ниска цена, което нас не ни устройва, тъй като смятам, че не си заслужава. И другия вариант беше да направим поръчката отново и да доставят нов спойлер в магазина. За момента не сме направили нова поръчка, изчакваме да видим и други места, от които може да закупим спойлера. В момента ще ви покажа какви части имам при мен, кое е вече налично за самия монтаж. Ще започнем от бронята, която е тип M5. Трябва да пасва всичко, не е за заводска M5, тъй като там и калниците са по-раздути. Друго, което имаме, са съответно решетките за халогените, централната и другата решетка. Имаме за парктрониците, като тези са малко по-тесни и съответно самия датчик не влиза. Затова съм купил и шкурка, с която ще ги изкурим малко отвътре. Този вече е готов, пробвал съм, всичко пасва. Самите дупки за парктрониците ще ги пробием с ето тази боркорона на Bosch, която е 22 мм. По принцип датчиците са 23, обаче не намерих боркорона, която да е с този размер, затова просто закупих 1 мм по-малко, като самите дупки смятам да ги разширим с шкурката. Не знам точно как ще се получи, ще го мислим вече в движение това. Друго, което съм закупил, са двата държача, тъй като моята броня стои малко накриво и отделно виждам, че преди явно е била хващана с рапитки и реших просто да ги закупя, за да може да ги сменим. Друго, което е за десния фар съм закупил основата, тъй като, както забелязахте в предното видео, самия фар лежи накриво и има луфт, който на мен не ми допада. Следващото нещо, което е тук, са магнити, с които смятам да захванем предния номер, тъй като искам да може бързо да се сваля, с цел да станат по-добри снимки на колата и клипчета като цяло. Харесваме тази идея. Тях ще ги захванем с моментно лепило като за начало, след това с епоксидно двукомпонентно. Друго нещо, което съм взел, е фолио червено тип карбон. От Best Auto го закупихме. Като цяло гледах да е просто червено. Тук са и капачетата за пръскалките, които лично на мен са ми изключени софтуерно и мисля тези направо да ги залепя за отворите, за да като цяло да не могат да се отварят и някой да не си ги познае, да реши да ги открадне отново. Това са всичките части, които са тук за момента. Очакваме и спойлера, който ще видите най-вероятно в следващото видео.